Тъй като децата са ни родени през един ден, стана като традиция на нашето семейство да ги водим някъде за рождените им дни. Като всяка година избираме различен увеселителен парк. Този път избрахме Chessington World of Adventures в Англия. И не съжалявам изобщо за избора ни, беше уникално преживяване. Мястото е подходящо за деца и възрастни на всякаква възраст. Запазихме си стая в сафари хотела, който се намира в самия парк. Декорацията в стаята също беше с сафари мотиви. А гледката от хотела беше уникална, защото се виждаха повечето животни, които обитаваха сафари парка. Ако посещавате парка, ви препоръчвам да отделите 2 дни, тъй като един ден не е достатъчен. Това направихме и ние, за да може, разбира се, да сме там за рождените дни на двете и да може да се почувства всяка една от тях специална на своя ден. Билетите закупихме от сайта им, като имаше различни пакети. Ние избрахме този, който включваше една нощувка в сафари хотела и 2 дни в увеселителния парк. Радвам се, че улучихме и хубаво време, тъй като тук в Англия и лятото не е много лято, или вали, или е мрачно, или духа, или няма да е топло, така че бяхме големи късметли. Толкова големи късметли, че след като си тръгнахме на следващия ден валеше пороен дъжд, изобщо не ставаше за къси дрехи, тъй като беше доста студено. Но да се върнем на парка, много ми хареса това, че са измислили, докато децата чакат на опашка за някоя атракция, да имат забавления. Всеки ден имаше и различна шоу-програма. Ето тук, например, може да видите готиното пиано парти, което, за съжаление, хванахме накрая. На влизане в парка ни дадоха карта, по която да се ориентираме. На нея бяха показани всички атракции, ресторанчета и съответно коя атракция за каква възраст е подходяща. Това, което най-много ми хареса, е, че имаше и много животни и все едно си в зоологическа градина и увеселителен парк на едно. Разнообразието на животни също беше много голямо. Дори децата можеха да пипнат някой от тях. А това беше една от най-интересните части, да гледаме как плуват и скачат пингвините. Имаше и свободни полянки, на които хората можеха да си направят пикник. Аз се престраших заради децата да влезна в аквариума и казвам престраших, защото получавам паника атаки от такива затворени пространства, но беше много красиво. Имаше място, което беше направено като джунгла и беше пълно с малки маймунки. Тук се запътваме към самият сафари парк. Там имаше една единствена атракция и това беше да се качиш на сафари джип и да се приближиш възможно най-близо до животните, да имаш възможността да ги снимаш, да ги видиш отблизо. Но за съжаление ние не успяхме да се качим, тъй като малката ми дъщеря е на 2, а трябва да е минимум на 3, за да я допуснат да се качи на джип. Но все пак са го направили така, че дори без да се качваш на джипа, можеш да видиш животните. Това стана любимото място на цялото семейство и най-много време прекарахме на него, а именно да гледаме орангутаните. Беше много интересно, тъй като те са досущ като хората, само че без никакви обноски. Тук ви показвам и част от атракциите, на които не се качихме, тъй като не са подходящи за малки деца, но честно казано и аз не бих се качила на тях. Не, че не съм го правила, но сърцето ми е твърде слабо за този адреналин. И да, наистина си е леле майко, тъй като и за тези атракции се чака по минимум 40 минути. Но за хора, обичащи адреналина, определено си заслужава да изчакаш. Тук влезнахме в една огромна клетка с различни видове птици, които летяха навсякъде. Имаше и определени часове през деня, в които можеш да присъстваш на храненето им. Дори може и ти да им дадеш храна, ако искаш, но ние и това изпуснахме. Бяхме малко неорганизирани първия ден, тъй като опознавахме самия парк. За вечерта бяхме запазили маса в ресторанта в хотела, където празнувахме и рождения ден на малката ми дъщеря. А ето това е гледката и пътечката от ресторанта към самия сафари парк и животните. А ето ги моите момичета, готови за парти. Втория ден започнахме от частта на парка, която не успяхме да посетим на първия ден. Имаше много разнообразни животни и също така посетихме къщата на Баба Яга, която всъщност беше най-лошото ни преживяване за тези 2 дни. Оказа се тъмна къща лабиринт с различни пушеци и звуци. Има и направено малко градче в каубойски стил, тип Мексико. Успяхме да хванем и 2 от шоу-програмите, едната с морска тематика, а другата с Кокомелън. И двете бяха много интересни и забавни за децата.
И това бяха нашите 2 дни на увеселителния парк. Препоръчвам с 2 ръце, преживяването беше страхотно, а на вечерта се прибрахме да отпразнуваме рождения ден на каката с семейство и приятели.